Романът «Фрида. Да живее животът» описва голямата любов, която Фрида Кало, една от легендите на 20 век, изпитва именно към живота. Тази книга изцяло предава болката, силата, таланта и екстравагантността, превърнали мексиканката в световна икона. Разглежда професионалния път на Кало, но най-вече нейната връзка с Диего Ривера. Връзка, в която ставаме свидетели на израстването на Фрида като художник, но и на покорството й, с което е понасяла изневерите, похотливостта и безочието на Ривера. Как е минал животът ти под въздействието на морфина? Тази жена е известна с непокорния си дух и неконвенционалния си стил. Както в творчеството, така и в личния си живот. Романът «Фрида. Да живее животът» е разказ за живота и творчеството на Фрида, които са изключително вдъхновяващи. Запознайте се с силата на тази жена.